От една седмица го чакам да ме покани на среща. Денят най-накрая настъпи и аз се събуждам така. Ако и ти се бориш с акне, спокойно, нормално и на мен ми се случва всеки месец безотказно. И сега ще ви покажа как се справям с този проблем. Дами и господа, Dexaclear. Това е 2 в 1 измиващ гел, който почиства кожата и подпомага намаляването на пъпките. А ключовата активна съставка е 2% салицилова киселина, която помага за отпушване на порите и контрол върху излишния себум. Второ, хидратиращия клензър на Dexaclear. Той е създаден да почиства и да хидратира изсушената и раздразнена кожа. Формулите на всичките им продукти са дерматологично разработени и са повече от подходящи за кожа, склонна към акне. И трето, за късмет, имаме Aqua Fluid с SPF 50 на Dexaclear, намалява излишъка на себум и защитава кожата от UV лъчи. Като цяло с тази рутина би трябвало да бъдеш ток и жица, обаче ако ще запомниш нещо от мен, запомни, че кожата ти не трябва да бъде перфектна, за да се чувстваш уверен. Не дей да се сравняваш с другите, особено онлайн. Знай, че всеки е красив и различен по свой си начин и точно това е най-прекрасното. Ами писа ми, че е долу, надявам се и той да е красив и най-вече различен, защото ми е писнало. Чао!